Здравейте хора, аз съм Йоана Лов, тя е... Аз съм Валерия. А вие не сте. Държи водата. Така, днес, както може би сте видели от заглавието, ще снимаме кой е по-голям ловър. Ловър, ако не сте разбрали какво е. Ловър е човек, който обича неща, както хейтър е човек, който мрази неща. Ще изброяваме неща, които обичаме и който изброи повече, ще полее другия с вода. Минерална вода, не е минерална, чешмата. Поливаме. Както и да е. Нека да започваме. Кой е пръв? Аз много обичам бебета. Бебета. Обичам своето семейство, истинските ми приятели, обичам и нея. Също така обичам и животните, обичам природата, обичам минералните басейни, обичам морето, обичам плажовете, обичам Тя изброи всичко, което аз обичам, така че за мен не остана нищо. Обичам мидите, обичам цветовете, обичам... Обичам животните, не знам дали тя го каза, обичам цветя и такива неща, плодове. Малини, обичам ви. Ако малините гледат. Обичам дрехи и обувки, чанти, естествена кожа. Макар че за това мисля, че се убиват животните, но може пък и да го правят от умрели вече животни. Да се надяваме. Или пък да го правят от някои гадни животни, които са лоши. Макар че не вярвам, че има такива, освен насекомите, като паяци и такива неща, но както и да е. Обичам също себе си, обичам нея, обичам всички, които ме познават. Поздравче за вас. Обичам прозрачни неща. Неща, които са ясни, освен за хора. За хора обичам, когато те са някакви непредсказуеми и нищо не знаеш за тях. И те някакси нещо те предизвиква отвътре да прекарваш време с тях и да ги опознаеш, което доста често се оказва доста трудно. Обичам хората, които са истински, т.е. хората, които не се правят на някой. Да, или пък тези, които имат собствено мнение. Аз имам един приятел, който когато, примерно, някой каже... Идеята е, че знам какво тя иска да каже. Тя иска да каже, че примерно, когато някой каже нещо, примерно, имах една приятелка, която беше супер банална. Значи, примерно, аз казвам, аз обичам природата и тя казва... И аз обичам природата. Между другото, мисля, че не ни виждате много, защото тук навсякъде има слънце, също и сянка. Обичам сянката, обичам слънцето, обичам лятото, обичам зимата, обичам пролета. Днес, между другото, настъпи астрономическото лято, обаче може би няма да кача клипа днес. Тъй като онзи ден качих нов клип. Надявам се да ни виждате и нека да започваме. Аз не броих колко неща обичам. Нека се полеем взаимно. Не, аз ще казвам още неща, защото не искам. Всъщност има обаче... Аз също обичам... нямаме време! Забравих да кажа, че обичам има едни камъчета, които създават заря през нощта. Те са бели и много рядки, когато ги вземеш и почнеш да ги търкаш през нощта. Аз обичам заря. Димни топчета. Димни топчета, които ги пускаш. Обичам и димки, които пускат шарено. Аз обичам плодове, зеленчуци, обичам ви и вас. Обичам, и аз ви обичам, колкото те там човека, които ни гледате, защото не са повече от един или двама. И така, обичам също всичко. Обичам цялата вселена. Така, и сега не забравяйте да се абонирате, да харесате този клип. Както... Тя малко ме поля. Добре. Мъничко. Давай, цялата ръка. Ау! Не, полей мене! Тя сама си се полива, трябваше аз. Ти никога не ме поливаш. Цялата ми ръка, аз имам цяла една ръка. Добре, някъде тук може да видите предишния ми клип, Lyrics Prank, снимах го сама. Тук някъде също можете и да се абонирате за мен. Дайте по един палец нагоре, може би вече ви го казах, но както и да е. И довиждане и за скоро. И ето това. Исках да ви откъсна цвете, обаче... Довиждане и от мен. Това цвете е за вас. Довиждане.